Здравейте хора, аз съм Ender Darkman и добре дошли в следващия епизод на Lapse, A Forgotten Future. В миналия епизод направихме 2081 година. Дай да опрем звука, защото играх на една игра извън кадър. И House Flipper, може да чекнете. Но както и да е, нека да продължаваме с нашата поредица да започваме с нашия епизод. Директор на разузнаването Мур. Така, 2081, 14 дни на власт. Той ни казва, страната е силна, но врагове могат да се надигнат отвътре. Трябва да свикаме специален екип за справяне с това. Имай го за свършено. Отключихме бойна група. Това ще има продължителен ефект. Бойна група. Специалните части Фоксер са елитен отряд за секретни мисии. Те ще осигуряват безопасност на нацията от вътрешни заплахи. Това е чудесно. Вице-президент Орвил, вие сте подигравани презиран в интернет. Да приложим ли санкции? Да, вземи мерки. Господин президент, губернатор Армстронг. Господин президент, хората са бедни и гладни. Много семейства нямат дори хляб. Дайте им нашите запаси. И пак, губернатор Армстронг, изглежда бездомните живеят в развалините на атомна централа. Хората са обезобразени от радиация. Хората ги е страх от тях. Някои са обезобразени от радиация, извинявайте. Отпратете ги. Така, министър на икономиката Дуган. Черния пазар пречи на търговските дейности в държавата. Да се намесим ли? Да. Госпожа Алиша Хол. Вчера сънувах, че ме отвличат. Мога ли да имам бодигард? Да. Защо да не? Генерал Рамзи. Армията е слаба и проекта войници намалява. Трябва да поощрим набирането на млади хора. Съгласен. Икономката Ана. Динг-донг. Време за чай. Изкал ли да пиеш чаша с мен? Има ли се предвид, искаш ли да пиеш чаша с мен? Да. О, виж, приятел се отбил. Добре ли ще е да го приемем? Колкото повече, толкова по-добре. Създателя, благодаря ви за гостоприемството, много сте мили. Обещавам, че няма да преча. Създател. Да, и аз обичам чай. Може би искате да погледаме малко реклами, докато му се наслаждаваме. Мога да ви дам много специален подарък в замяна. Добре. Време за чай. Чай е страхотен. Има лек аромат на канела и портокал. Чудесно! Много обичам и аз чай, хора. С канела и портокал трябва да го пробвам. Какъв вкус има. С билки и по... и плодов микс. Трябва това да го пробвам. Както и да е. Упс, изглежда нещо обърка, докато видеото вървеше. Увериш, че имаш добра връзка и да го гледаш до края, се има ли предвид. Да. Ами аз съм офлайн в момента, хората, и че мисля, че това не е проблем в момента. Губернатор Армстронг. В някои крайни квартали годин са улични кучета плашат жителите. Трябва да се намесим. Ами ще ми свършат парите, тъй че... Добре, да, казваме. Посланник Рос, господин президент, страната ни е бедна и сме затрупани от дълго и към други страни. Какво? Гата е продадена на вражески страни, политици поемат контрол над правителството. Добре. Добре, никакви проблеми. 2082 година станахме хора. Доста напредваме. Отключихме и боен отряд. Отец Летони, знам, че сте женен. Бих искал да отпразнуваме това в катедрала, за да може това да стане истинска любов пред Господ. Да, добре. Вице-президент Орвил, господин президент, добре ли сте? Изглеждате блед. Може би трябва да повикаме доктор. Промеждутък. Това ще има продължителен ефект. Промеждутък. Пространство изчезна. Времето е полудяло. Усещате как въздухът от устата ви замръзва.
Отключихме още едно с продължителен ефект. Кой си ти? Идваш отново. Неизвестен, хора. Явно още не си възвърнал паметта. Какво да му отговоря? Дайте положително само да му отговарям. Предупреждавам те, не харесвам дълги игри. Двама сте, които ми се подигравате и аз не издържам повече. Нямам си представа кой е другия. Явно е по-умен от теб, тъй като не оставя никакви следи. Моля? Намери го и престани да нарушаваш правилата ми. Напри това и ще спася от този безкрайен цикъл. Добре. Не го прави и ще видиш колко безпощадно може да бъде времето. Времето, хора, майко. Добре, защо ми намалят ресурсите? Надявам се, не съм бил достатъчно ясен. Времето не прощава. Добре де, добре. Сега тръгвай, малък пътешественик. Ще се върна след 37 години. Добре, махай се. Махай се, то ме оплаши. Нови карти, времеви смущения. Светлината се появява и въздуха се връща. Събуждате се в президентската стая. What? Какво беше това? Той изчезна то промеждутък. Това беше много странно и шантаво, хора. Както и да е, нека да продължаваме. Хората в страната имат богохулствени наклонности. Трябва да възстановим реда с по-сурови мерки. Да. Изследовател Торес. Разработваме серум, който да подобри млекопроизводството на кравите. Може ли да го изпробваме? Добре, изпробвай го. Така. Отец Уетони. Вашите следователи провеждат нечестиви експерименти, като опитва да променят растенията на Господ. Спрете ги веднага. Спри. Добре. Генерал Рамси. Въоръжените ни сили биха били безполезни в пряка битка. Разрешавате ли да правим ядрени оръжия? Да. Казах да. Изследовател Торч, господин президент, нивата на радиация извън скалата. Вече не можем да гарантираме здравето на хората. Какво? Оу, фак. What the hell, bro? Хората в страната, изключително и вие, започвате да развивате мутации заради високите нива на радиация. Умирате в силни болки. Това е отвратително. Я да видим кога година сме станали. 2082 сме още. Няма как да станем по-напред в един епизод, но да. Западните страни са бомбардирани от източните. Посланик Рос. Хората бягат от войната и търсят убежище в нашата страна. Помогни на бежанците. Министър на икономиката Дуга. Нуждаем се от закон, който пази банките и финансовите институции повече. Да. Министър на здравеопазването Гибсън. Усиленото земеделие в страната е станало неконтролируемо поради болест по растенията. Закрийте най-заразените полета. Губернатор Армстронг. Яростен ураган е ударил един от градовете ни. Помогни на жертвите. Провален експеримент в източната лаборатория освободил хиляди генно модифицирани комари. Кво? Опасни ли са? Пак той изследовател Торес. Тези комари нямат природен враг. Ако ги оставиш да се размножават, те ще се превърнат в голям проблем. Кой трябва да се справи с тях? Не знам. Не знам никаква идея. Армията или учените? Според мен... Учените? Главен готвач Марио. Здравният министър забранява в общи линии всеки един консервант. Това очевидно е лудост. Прав си. Министър за здравеопазването Гипса. Няма храна от замърсени райони. Се продава в някои от градовете. Безусловно опасна е. Намесете се. Губернатор, посланик Рос. Господин президент, страната ни е бедна и сме затрупани от дългове към други страни. Какво? Главата е продана на вражески, страни, политиците поемат контрол над правителството. 94 дни на власт. Доста добре.
Ами и добре хора, това ще бъде всичко за този епизод на Labs A Forgotten Future. Надявам се епизодът ви е харесал, ако е така, ударете по един палец нагоре, абонирайте за канала с камбана, за да не пропускате известия, когато качвам видеа. Коментирайте, споделите в ценните мрежи, така помагате много на мен и канала ми и ще видим с вас следващия път. Чао, чао!